Когато нигерийският милиардер Феми Отедола в телефонно интервю беше попитан от радиоводещия: „Сър, какво си спомняте, кое ви направи най-щастлив?“ Феми каза: „Преминах през 4 етапа на щастие в живота и накрая разбрах значението на истинското щастие. Първият етап беше натрупване на богатство и средства. Но на този етап не получих щастието, което исках. След това дойде вторият етап – на събиране на ценности и предмети. Но разбрах, че ефектът от това нещо е също временен и блясъкът на ценни неща не трае дълго. След това дойде третият етап – от получаването на големи проекти. Тогава държах 95% от доставките на дизел в Нигерия и Африка. Бях най-големият собственик на кораби в Африка и Азия. Но дори тук не получих щастието, което си бях представял. Четвъртият етап беше времето, когато един мой приятел ме помоли да купя инвалидни колички за някои деца с увреждания. Само около 200 деца. По молба на приятеля веднага купих инвалидните колички, но той настоя да отида с него и да предам количките на децата. Приготвих се и тръгнах с него. Там дадох тези инвалидни колички със собствените си ръце. Видях странното сияние на щастие по лицата на тези деца. Видях ги всички да седят на тези колички, да се движат и да се забавляват. Усетих истинска радост в себе си. Когато реших да си тръгна, едно от децата ме хвана за краката. Опитах се леко да се освободя, но детето се втренчи в лицето ми и здраво ме задържа. Наведох се и го попитах: „Имаш ли нужда от нещо друго?“ Отговорът, който това дете ми даде, не само ме зарадва, но и промени отношението ми към живота напълно. То каза: „Искам да си спомня лицето ти, така че когато те срещна на небето, да мога да те разпозная и да ти благодаря още веднъж.“